Какво очаква тази седмица всички родени под огнен знак? Нека видим. Аз съм Божана и това е моята Таро астропрогноза. Някаква промяна, която ви се струвала много страшна и не сте знали как ще се развият нещата, ще се окаже всъщност добра идея и сега ще откриете, че по новия начин ви е доста по-лесно и имате повече време и пространство за удоволствия, хобита. Ще трябва на още някакви неща да кажете не и да се освободите от тях. Сега вече сте събрали повече смелост в това отношение и ще ви е доста по-лесно. Също така имайте предвид, че ако получите отказ от някакъв мъж, вероятно това е с причина и е във ваша полза. Какво очаква родените подземен знак тази седмица? Аз съм Божана и това е моята Таро астропрогноза. Имали сте големи надежди, ваш познат мъж ви е обещал или ви е дал много добра идея за някакво бизнес начинание, но то отнема доста повече време и повече усилия, отколкото предполагате. И това започва да ви изнервя, не отговаря на вашите очаквания. И може би е добре да помислите дали да продължавате. Какво очаква тази седмица всички родени под въздушен знак? Аз съм Божана и това е моята Таро астропрогноза. Взели сте под внимание съвети от мъж, който умее да работи с хора, да преговаря, да взима под внимание всички страни в дадена ситуация и да намира компромисни решения. Това сега ви е довело до състояние, в което сте в повече спокойствие, животът ви и делото, с което сте се взели, се е подредило по-добре. Това е чудесно, но може би сега ви липсва идея на къде да продължите. Дайте си малко време и се слушайте в себе си дали няма някаква нотка на лудост, нещо предизвикателно, интересно, необичайно, което да последвате. Таро астропрогноза за всички родени под воден знак тази седмица. Аз съм Божана и моят съвет за вас е да преразгледате и задачите, и очакванията, които сте си поставили, да си помислите дали някои неща не са си добре и така, и да не се вкарвате в излишна драма и усилия, които не е ясно какво ще ви донесат, и да потърсите контакт с по-млад човек, мъж, който умее да работи с хора и умее да се забавлява също така, умее да пази баланса между работата, задълженията и нещата, които правим и за себе си, и за удоволствие.